Как да си направим сами бленд за защита с етерични масла? Ето някои от най-популярните етерични масла за защита и пречистване на енергия. Първо, масло тамян за защита и духовна връзка. Второ такова етерично масло, това е смирна за пречистване отново и за енергийна защита. Трето, етерично масло лавандула за спокойствие и баланс. Четвърто, масло розмарин за ментална защита и яснота. Пето, масло пачули за заземяване и премахване на негативната енергия. Шесто, масло чайно дърво защитава от външни влияния. Седмо, етерично масло салвия прогонва негативната енергия. И една примерна рецепта за бързо приготвяне на такъв арома бленд в домашни условия. 3 капки тамян, 2 капки лавандула, 2 капки чайно дърво и 1 капка пачули. Добавяте тази смес в аромадифузера и оставяте около 30 до 60 минути да работи за пречистване на помещението не само от негативна енергия, като цяло за успокояване и за енергиен баланс.